То на газ е по-евтино. Вие брадясвате по тия станции. Да махай го този тостер. Ако сте от хората изричали подобни неща, то вероятно би ви било интересно да изгледате този клип. Съветвам ви да прочетете за ефекта на Дънинг и Крюгер. Отивам към Пловдив. Реших да заснема цялото пътуване. Колата е Tesla Model 3 Highland, Standard Range. Ще караме с 140 максимално позволената скорост. На 67% батерия сме. Рестартираме трипа и ще се включим отново. Точно на 100 км от магистралата сме и разходът е 13,5 кВт-часа, което смятам, че се е доста добре, като трябва да се вземе предвид това, че предварително не съм подгрявал батерията за пътуването. Слязохме от магистралата, 129 км сме изминали до тук. Това ни е коствало 18 кВт-часа или 13,6 среден разход. Избягвам да говоря за процентите на батерията, защото, както се досещате, тази кола е с 60 кВт-часа, Long Range е с 70, Hyundai Kona имат батерия с 40, така че разбирате каква е идеята. Градско няма да я замервам, поне не и в този клип. И вече обратно към София пак ще го засека, като там очаквам да бъде малко по-висок заради денивелацията. Любопитното тук е, че след няколко дни направих същото пътуване, само че този път реших да направя експеримент и пътувах с скорост от 120 км в час, която се предполага, че е най-ефективна за електромобилите. Разходът от 120 км в час може да го видите ето тук на екрана. А ето това е разходът, който беше с 140 км в час. Не претендирам, че съм най-компетентният по темата и точно за това няма да се налага мнението. Всеки сам за себе си може да си направи впечатления и да си прецени какво е мнението за електроавтомобилите. От особено значение е вашият стил на шофиране, както и вашите маниери и вашите лични нужди. Има твърде много медии и хора, които са вещи по темата, така че ако ви е интересно, може да се обърнете към тях. Аз просто си карам колата. Ще заснема и още един клип, който ще бъде с две електрички по един и същи маршрут, за да им сравним разхода. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ми пишете. Приемам също и градивни критики, въпреки че такава скъпа продукция като моята едва ли има кусури. Чао! Вижте, колко пеничлен.